Какво става, хора? Аз съм Студи БГ. Този епизод ще ви кажа информация. Хора, дали да се направя нов канал или да се остана със същия, или пък да се направя нов канал, защото стария никой не ми гледа. Чувствата ме мислят да се направя нов канал, да. Защото стария мисля, не знам, нещо ми лагна. Да. И мисля, това да е всичко от клипа. Надявам се да ви харесал клипа. Дайте лайк и се абонирайте. Чао!